И здравейте хора, аз съм Minecraft 44 Не знам. и днеска ще ви покажем малко CS! килва на CS. Вие къде сте? Вие Ние задам сме на много Бъто и сме въпрос. живи. Средата сичето Димек. И не, средата точно мида. Към за Да, шорта. я ги изстрелям ги. Прибери се вътре в Бъто. Мебел! Тук няколко четирима ме нападнаха на шорта. О, шорта, аз Взема пазя. някакво оръжие. Аз Шорта пазя на камато. Апо. Пазя камато, внимавай. Има Ела, там, стреляй през стената. Аз си там, аз съм... Иди я пазиш. Добре, не, то аз ще моля ли пазя. се стреля изобщо през стената? Може бе, само ти си. Стига бе, верно ли е? Да. Уф, им че аз стрипах няколко човека. И пропуснах ситито. Ева. Ситито! Добре. Ма ти си стой там! Крис, плътно до тебе съм, обърни се. Ето, тук ще ме погледа. Какво става? Че? Аз ти имам видя дали има някой педерас там. Има един, давай, и в гръб ще го хванеш. Дай по-бързо! Гръб ще го хванеш, бе, давай. Не ме убиха. Верно ли? Така кажи. Джо пак. Там. Аре бе, момче, по-тихо! Как? Така. Как те гърна? То наше нищо няма направи, усещам. Както и да е. Не дей, той е добър. Не. Той е добър, има няколко кила. Добре, ня. Аз съм не знам с кой съм. Сега ще почваме нова игра. Получих си кейсче. Дайте. Браво на мен! Джи. Браво, получих един Shadow кейс. Аз. Той е човек е на предпоследно място, аз съм на второ и така не взех нищо. Човек, какво направа? Късметли, бе, късметли. Shadow кейс. На Dust 2 ли ще играем, бе? Не, на Dust 2, бе. Същия мап, да знаеш. Да, знам. Аз за какво трябва да го зарежда от начало? Просто Не знам, мен няма най-много значение. кефи и този офис. Аре сега терорист. Окей, терористи. Крис, майче президента няма да е при нас. Ще правим лесни килчета. Да, влез. Чакай ма. Напротив от вас съм. Я мина от другия. Защо? Така, мина. Не, беше не се наде. Човек, те я наричат от лонга. Човек, те я наричат от лонга. Не. Искам да живея. Брат, някой ме уби Рамплакс. Пак ти гърняна. Както де, пропуснати няколко хедшота, сигурно няколко хедшота. Всяко на то... Сега разбрах, защо бяхте убити. Съпро е! Викнете, ама! Бяхме много малко кръв, има кръв, така че президента изяде АВП. Какво направя? Така? О, Както и да е. взех му хайпербист. О, бърна. Браво, медал ли искаш, бе? Бах ти, пича! Да, може. Аре, Да, аз бих искал един. Криска, дай да ги на дай златен поднос ли? Да. Не, Let's ще go. го дам на Лайнян. Крис, дай да ги ударим в шорта. Но Давай, вижте давай. нашите къде са. Няма значение, бомбата не е нас. Го тама. Както и да е. Вижте лонга бързо. Чисто. Мръсен. Видях. Той Рамплекс ме уби и някой след това го уби. Кой уби Рамплекс? Ще му дадеш златен медал. Да кажа аз? Давай, Иване, ще Браво. тъсна.
Отивай, човек, отивай при него просто. Чай, ето го, сега ще ми трябва скок. Аз ще избера някой, който да го следа. Отивай при него, бе. Следи мен, аз съм по-добър. Готово! Много тъпо оръжие имаш. Нали, ти като си хвърляш пари по акаунта, какво да направя? Аз все пак си хвърлям. Не, да, ти си хвърляш. Аз съм сакато вече. Добре, си човек, човек. Да. Аз си за ЦЗ-ка. И така, хора, днеска... ЦЗ-ка. И така, хора, днеска малко забавно шоу ще стане. Брат, не е стаята, зато и. Не! Хора, не знаете ли, че в момента в Германия вече вали сняг, има сняг? Верно ли, Айде, бе? Да, Айде, бе! Аз знаеш ли какво има? Нали знаеш, има едно като шейна, което са едно като шейна, като Бен Хик шейна. Сещаш ли са? Не, изобщо нямам представа какво е това. Едно такова имам. Отвителното е. Отивай ти, бе! Чай гледам, аз ще гледам. Крис Гол. Човек, тък освен на тебе излезеш, умираш. Президента не е жив, не смятаме него да гледам. Ще гледам The Real One. Шахме ли на фронт или? Аз ще гледам то Under Pep Pro Mode. Yes! Браво, е. Добре. Това беше много. Добре. О, че е гепа хакато. Кой да? Шахме на фронт. Кисела. Ала, аз за какво хода към вас? Тук съм, гледай. Някой е ръшна ли от лога, само да знам, не? Не, един е ръшнал, аз ще му отивам хепна. Аз съм там. О, не, тама! Help me, излез ми, help me, бе! За какво се криеш, бе? Не мога, човек. Без това е... Какво не може? На 90 кръв си пащат се на бас, без да съм те видял. За какво на бас? За нищо. Си на 90 хелт. Или пък малко повече. Вече те намалиха. За какво може да стави, бе? Имаш само един. Пак същия рамплекс, бе, човек! Не. И той с Драган Кинга! О, този рамплекс има и тя! Нощчетата, как им беше името, е? Shadow Daggers. Да, Shadow Daggers! Бах ти пича. Сега майка. Да. Имам яко SG, иначе. Човек, защо никой не върви с мен, бе? Крис го отрепаха, ама пак с твоето ака, мая. Маре да ръшим заедно, за какво се разделяме? Мами, ако да знаех къде си. Не, то не ме виждаш, аз съм ти те с едно зелено, ма ти не виждаш, нали? Не. Да, сега ще кажа, за какво ти и мен не виждаш? Крис, тук ли си? Крис? Коцев? Да? Какво става с Крис, бе? Да, знам. Той се слуша. Да, го знам. Викаш да слуша. А ти гледай как се... Как? Крис Гол?
Браво на Кристо, аз в момента го гледам. Гиги. Джиджи. Аре, какво стреляш по оръжията, бе? Сякаш ще имаш такива. Шибан Еймър. Взех Хайбър Блиста. Коцев, снимаш ли? Всичките. Коцев, снимаш ли още? Да, бе. Крис, на къде си, защото ма дразни типа? На нашата база съм. На къде ще ходиш, казвай? Крис, виж. Ранковите са не и същи. Чакай, бъде! На лонга и шорта? Не знам, на мида съм. Мидята. Не дей там, ела да ходим на лонг. Не дей на Какъв е лонг. той Исако, е? То с автоматичната снайперетка. Браво, не. Така, леки. Чисто? Кажи ми като мрежа вземам пето. Крис, дай, дръж ми малко за малко твоето. Аре. Искате ли да направя така? Хора? Искате ли да направя така? Сега да спра клипа. Някой да ми каже как да го преместя в това. Към тази студиото. Крис, убият те. И да сложа някоя готина човек, ти песен седях на там по клипа. средата, Искате аз ли? бях от тебе, ти не напазиш, тъй като ти беше само и пето и би трябвало да не предпазиш, ако някой там е, защото наши оръжия не са точни. Аз съм сакато. И Аз съм сакато. отрепаха и всички. О, не, само и пето отрепа всички. Сигурно някой да убил преди. Мъкни се. Да носа границата, някой му убива и аз се Ой, пресмука, човек. бъра бе. Бати! Оставаш на някой човек. Бати! Човек. Как ми Крис, лепна пази ме, шота бомба с съм. норма... Как ми лепна хедшота с нормалното АВП, Човек, какво ни го пази ти, бе? Убиха ме пак, взимат и ми бомбата и продължават ти, бати. Какво се прави? Такъв е живота. Крис не пази. Никой не ме пази, пък и мене. Така че, Крис. Крис, Да. може би в момента те гледам. Окей. Готино АВП-нце. Много е красиво. Много е зелено. Хайде, Bye, повече не parties поведя. again. Крис, тако ти I викам. don't like Много е parties зелено again. АВП-то и заведнъж стана много бяло. М, Много ти е смешно, нали? Да. Бах ти, какви хакери ми от нашия екип да умрат, ако могат. Я ми кажете, когато почнем на фронт. Коце, няма му каем, окей? Защото сме гадни. Няма му каем, когато почне нов фронт, защото сме гадни. Нали, бе, Ти си Крис, гаден, няма- аз ще му кажа. Защото ми е приятел. Всеки кадър, където някой го убива Никой ли не и да го разбира от направи на майтап? забавен кадър. Никой ли не разбира майтап? Бихме... Влада. Бе, браво, медал ли искаш? Ама виж, Коце, не ти му каза, че играта свърши, аз му казах, че свърши, нали бе, приятел? Не. Нали бе? Аз ти казах, че играта че бихме, съответно. Разбираш, нали? Запри са, бе, запри са. Запираш, нали? Чай да стрелям аз на лъки през стената. Не стана. Днеска не ми е лъки дей, човек. На мен по-ми беше. Беше. Давай, ръшите, президенте, ръшите. Фащам се на баш на този президент, ще го трепат с хедшот. Ей! Не беше точно с хедшот. Да, спирам да се признавам. Такъв пропуск. Даже не съм го оцелил бодишот.
Аре бе, Иване, бе. Искаш ли го напия ония на вратата? Аре, боли лопатката, искам някой... Искам победиме. Както и да е. Че това ми беше точно предмерника, не знам защо. Не знам защо не стрелям, когато видя, че някой ми е предмерника, ама нещо... Вижте го Нещо ме. днес, кой е убит от вас? Аз съм мъртъв! Виж го, той е скелчо! Виж каква Да, ножка той е. по-добър е. Той има за 2015 медали. Той има и лангот. О, бомбата е при мене. Да, имам. Да купиш бутоните, да не могат да... Знаете ли какво трябва да се прави? Като активирате бомбата, да изкарвате бутоните и да ги гълтите. Иване, бе, ти от ли се, бе? Дай бомбата поне, ако ще тръгваш там с АВП. Сега трябваше да ми е много скопа, бе, Крис. Той Иван, нямате да те бомбата. Абе, я бегайте от тука. Иване, идвай. Що бе, чай не Не сила е. Върва, аз съм на шорта вече. Човек вика си лъки шот през молка. Да, ама не. Иван е за теб. Джопак, за тебе съм. Дай да ти дам бомбата. Да, ме ще даде Крис и я. От ранкинг. Виж това правим като мен. Дава ти гранейта. Его там, горе. Аз го лепнах леко. Каква е тая изтъркана шитня, бе? Ай, как ви игра? Бати шитнята има тоя. Не, ти имаш бати шитнята, човек. Това има два цвята, човек. Battle Scarlet, Уелуом. Даже и после. Ей, покта. Какво е? Не Поне виждаш имаш. оригинално, бе. Ма това Поне си е имаш. моята шитня. Твоята шитня прав си. Не. Коце, ти си прав, това е твоята шитня. Да, но я има. Да, поне има шитня. О, бомбата у мен. Лъки. Как лъки ми минавате през стената? Така, 1, 2, 3, през смок и през стена. Моля ти се, дай ми го. Ало, той е отиде там. Не знаете, когато отишъл на бъто, качват ви се по стълбите. 1, 2, 3, лъки шот през стена, плиз. Да, ама не. 1, 2, 3, лъки шот през смок. Да, ама не. Така, леки шотове днеска не. Тъй, казвам, той ще бъде. Сега. Христос! Спри веднага. Като каза. Къде са уния? Какво? Не знам. Не. Какъв пропуск, бахти? Как бе? Чай да гледам Крис как ще го убият. Крис, внимавай! Не, убиха АВП-то спокойно. Обърни се! Нещо ме лъжеш ти. Не. Виж, вземи ми SG-то. Давай, би го, браво. Той е във вашата база, няма да дефюсне. Идва тука, сега срещате се с него, убийте го. Дайте му тяга. Го е! Ох! На президента. Вау, това е много яко е. Давай, ама е много изтъркано, иначе и още по-яко. Не, така знаеш колко ме кеф е, човек. Дай го вида, да имам време да го вида, става ли? Не. Аре бе, знаеш, че не ти ги крада, винаги ти ги връщам. Да, вярно е. Ванката само може малко да ти го открадне. Нищо. Остави го. Бати шитнята е тука. Сега да ми дадеш. Сега. Няма сега, веднага. Аре, отиди си апа. Добре. Ева си шитнята ти. Аре. Ева, кой да ме спра. Сега. Не! Стил шит! Мъдъфъка! Виж го това смърв, вижте му снимката. Кой е мъртъв?
А, да. Бах ти яката снимка, да? Какво ще кажеш? Смурф. Бах ти, човек, свали, ще му убивате. Чай си включи. Добре. Давайте Мисля. F2. А? Давайте F2. Да. Какво? Да. Президента искаха те ли да те кикнат? Крис, слушам си играта и аз отивам да ям и ти ще отидеш да ядеш да се срещнем на време, окей? Окей. Ако искаш де. Не те да карам така на сила. Ако искаш. Смърт, човек, каква снимка има. Този смърф е с моето SMG. Да, видях. Бах ти, човек, то не мога да гледам. Той е там, а то къде ти гледаш, Крис? Той е отива към шорта, сега ще умре. Това е втори път лъза. Кой има? Аре на някакъв друг моб. Искам на някакъв... Сега. Аре, Ванка, да отиваме да ядем. Аре, и аз отивам. Окей, отиваме всички и после пак ви звънкаме на двамата. Аре хора, и това беше всичко от мене. Надявам се този клип да ви е харесал. Абонирайте се към канала ми. И това беше всичко от мен.